Къде ви е менеджера? Викам, разболя се. Викам на шефа, а ние готвиме турне за Корея. А ти му вика. Имаше един случай, в който получих бъбречна криза на третия месец. Между другото ти, сега ще си говорим. Ти в Германия, при колко години е било? Ти в Германия, 26. В Берлин, в, помогни ли с това име, тоя палас? Фридрихштадт палас. Фридрихштадт палас. Това, не знам хората, това е нещо невероятно. Това. Да, по-старото даже... поколение ще им стане ясно, само като чуят шарено котле, защото на времето ето, соца, ето го. Това е Фридрихштадт палас. На времето Фридрихштадт се предаваха палас. Програми. Казах го. Програми на нашата телевизия БНТ, от там, новогодишни, всякакви и така нататък. Погледни! Този театър разполага с три сцени. Те са три ринга. Сега в момента виждате басейна, който е с фонтаните му, с всичкото му. Долу може да правят и синхронно плуване. Това се дига и нагоре на 4 метра и е стъклено и гледаш вътре как плуват русалките и всичко. Този басейн се прибира отдолу. И на негово место може да излезе манеж и да се направи обестка, примерно, или нещо друго. Това се сваля. Вади се ледена пързалка. Или слиза ледената пързалка, излиза най-обикновен подиум, на който излиза балета или там и се почва шоуто. Отгоре, както виждаш кръга, да. Отгоре увисват едни специални неща, пристигат и ни акробати, трапец, играят, правят, народа се чуди какво става. Ето, тук, виждаш ли ги има едни много интересни като канали? Да, да. От тук да. По едни асансьори, отзад, над публиката, да. Понякога пристигат артистите. Отгоре? Отгоре, по асансьор. Е така, той виси, нали, така като седалка. Да. И ги свалят на сцената. Е, това страшна ето тук отгоре, в ляво, виждаш ли го? По-надолу, по-надолу, ляво. Ето там, ато. Да. Ето там е оркестъра. Лайф оркестър, 25 човека. Свири от тука? Охо. Данчо Капитанов, Киро Вочков, Нико. Знаеш колко много българи? Шефката на балета в момента. Българи? Да. Това изглежда много сериозно, човек. Никак не е за подценяване. Само ще кажа, че аз като отидах в 94-та година, нашата програма Classics, бюджета ѝ беше 7 милиона и половина марки. Кора има цял завод за дрехи и за декори. Това е бюджета на Фридрихштадт палас? На самата програма. 7 значи, нашето шоу имаше 142 спектакъла. Всяка вечер едно и също. И всичките бяха пълни договори. 2100 места, всяка вечер. Не, братко. Вярно е. Как случва това, бе? Еми, просто ти хората имат страхотен менеджмент. Как ти стигаш до там? Аз как стигнах? Да. Пак случайно. Некоя минава. Пак случайно. Ти си бил страни на панаира. Как стана? Кажи ми, разкажи ми. Защото това е големата хапка. Аз това е световния шоу бизнес. В това време се занимавах с опера и ходех всяка Коледа в Берлин в малката филхармония. С мои колеги от Пловдивска опера да правим коледни концерти. Да. И по това време имах един приятел от казармата, още балетист, който тогава работеше в Фридрихштадт палас. Да. И се виждахме. И на второто или третото ми ходене на Коледа в Берлин, той спомена, че точно в началото на януари, нали, ние отиваме края на декември до към 4-5 януари, да. Има кастинг по момента за новата програма. Що не се явиш? Викам, ти луд ли си? Фридрихштадт палас. Да, това е... сигурно ще търсят wow. много изявени. Wow. Да. Той вика, какво ти пука, бе? Арела, пробай се. Викам, всъщност, пък, що път не се пробвам? А ти си и там по това време? Аз по това време съм там. Имам концерти в малката филхармония. А, така. И добре. Айде, отиваме на другия ден. Викам, ти си ми преводач. Гледам, имаше поне едно 15-20 състезатели, нали, певци, певици, които да. Обаче всичките с менеджерите. А, така... Добър ден, викам, опа, как работиш шоу бизнеса? Нали? Да. Кой си ти? Здрасти. Той отива при артистичен директор, вика, бе, тук имам един колега от България, така и така, така, певец. Нали, а, да го пробваме и не. Той, къде ви е менеджера? Викам, разболя се. А, той е болен. Да, той се разболя. Милия. На стена. На стена. Вика, вие, какво викам, какво ви се слуша?
Кажи, че така си казал. Имам 10 години поп кариера зад гърба си, имам фестивали, Дрезден, да, Първо Прага, място, да. Куба, Златен Орфей и така нататък. Отделно викам, сега занимавам с опера, имам концерт, викам тук в филхармонията. Ти си джубокс, да. Кажете, какво ти слушаш? Какво се слушаш? Кастофона е готов. Някакъв пианист там, викам, да. Знаеш ли Just the Way We're On? Да. Този... Бери Джо. Така, да. Викам, да. Къде? Викам, оригиналното на вас. И кастинга почва. И той си почва, каста почва. Така. И почва. Don't go changing, try to please me. Само гласи и пиано. Абе, гледай така, викам. Ага. Нещо по-така, викам. Знаеш ли, викам, от West Side Story на Бърнстейн, арета на Тони. Той викам, Мария ли? Викам, да, Мария. А вие си се разбирате, няма ядло. Не, те, то не е профи там всичко. Да, да. Това момчето, да. Което е с мене, нали, той си знае немски човек, обяснява. Оре, почва да свири Мария, почвам аз, Мария. The most beautiful sound I ever heard. Как Мария, Мария. Да. И он е вече така малко. Вика, нещо друго, викам. Какво ти се слуша? Какво ти се слуша? Той вика, всъщност, може ли да си имаме в кабинет? Айде. Качихме се горе. И каза две неща. Първо, искам да не коментирате с никой вашия договор за пари. Край, той вече ме вали договор. И второ, да спазвате, ако може, правилника на театъра. Да идвате на време на работа, нали всичко. Ти си прият, приключи се. Кастинга готов. Thank you very much. Кога започваме? Нека да, сега е 4 януари. На 12 февруари ви очаквам тук. След един месец. Ти нямаш... Никакво време. Пренесеш живота си в Германия. Прибрах се в София. Пратиха ми виза си, защото тогава се чакаше по опашки немско посолство. Знаеш, беше трагедия по 94-та година. Не мога матч. Да. Ужас. Прибирам се за нула време. Трябва бързо да организирам нещата. Аз бех тогава на щат в Пловдивска опера. Кам на шефа. А ние готвиме турне за Корея. А ти му викаш, виж какво. Викам, виж какво. Просто малко неудобно се случи. Обаче трябва да отида 10 месеца. Малко мазеха в Штридрихщад. Да, и беше малко драма, защото разчитаха на мене хората, ама трябваше да отида. Ема пък гледай за какво говорим, човек. 4 седмици имаме подготовка, репетиции на шоуто. След 4 седмици аз бех 12 кила долу. Ау! Избрада като, почти като твоята. Само вътре не излизам? Само вътре. Само никакво излизане. Ама балети, малети, истории, сутрин, репетиции, как си трябва, лайф, нема тънман. Да. И жена ми като дойде на премиерата с детето, и ме подминаха, аз ги чакам на, на Шонефелд с Роза. Кой е това? Нямаш как прича на баща ти ме, не е той. Къса косичка, брадичка италяно. Защото преди премиерата дойде режисьора, вика, може ли малко да подкъсиме тая брада и малко италяно така да оставим до седмична? Викам... Как мраза се бръсна. Да, и така. Къс косичка, год, гелче. Аз на 30 няколко години лъвче. И оттам се почна колко вечери това нещо? 10 месеца първоначалния договор, след това получихме 4 месеца продължение на същата програма. Майко. Останах още 4 и някъде към април 95-та се прибрах и след един месец пак ми се обадиха оттам за едно друго шоу, което е в малкото ревю, защото там има две зали. Да. Значи едната е голямата, а долу има едно като кабаре. Там така. Се правят малко по... Абе, кабаре си е. Кабаре си е, да. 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 И бяхме само 16 човека долу. Само за едно кабаренце, да. Супер. И с... Само викаш, един значи. Австралиец, с една германка. Един германец беше главната роля. Играхме много шантави неща. И там изкарах още... един сезон, после пак се върна на голямата зала още един сезон. Това си оперет? Много яко. Липсва ли това? Ами... енергията. Знаеш какво ми липсва? Хората, да. Да. Просто всичко е всичко подредено, ама перфектно. Ето при немците. Ма подредено. 7 часа влизам в театъра. Трябва да съм 7 там задължително, защото ако закъснея, може нещо да ми се е случило и те трябва веднага да преднаредят цялата програма. Да. Аз ако настинеш заместник. Като менеджера ти, ако настинеш... Аз нямам допио, да видиш, аз нямам право на почивка. Стига, бе. Да, даже имаше един случай, в който получих бъбречна криза на третия месец. Камъни бъбреците. И сутринта рано се събудих в
5 часа с зверски болки. Да, това е ужасно. И оттам аре при лекара, анестезии, чудеси. Вечерта, като влезах в театър, всички ме гледаха като извънземен. Аз въобще не съм предполагал как изглежда. Аз съм бил не бял, жълт като платно. Но поне човека си ме анестезирал едно хубавко. Ти си отиваш на работа? Аз си отивам на работа, ама съм призрачен. Ти си... И така, почти 2 седмици, докато изхвърла камъка, да. Беше чудо.